А1 стартира кампания за дигитална солидарност за своите клиенти, за да останат вкъщи в извънредното положение. Всички абонати на телевизионната услуга ще получат достъп до над 200 програми, а тези на сателитна телевизия до 120 канала по технически причини. Подаръкът е за всички, независимо от TV пакета, който притежават. В допълнение към това, абонатите на мобилната услуга получават и бонус 10 000 мегабайта от 18 март към своите тарифни планове, отново без значение от тарифния си план. За да спазваме всички социална дистанция, А1 препоръчва използването на дигиталните си канали за обслужване. Практически всички наши услуги са достъпни и онлайн. В приложението Моята А1 можете да платите сметките си, да следите текущото си потребление, да добавяте допълнителни пакети, да проверявате фактурите си и дори да получавате персонални оферти. То е съвместимо с Android и iOS устройства, а използването му е бързо, лесно и напълно безопасно, особено в дни на извънредно положение заради коронавируса.